бомба, мале биту голяма работа. И пак ще купим. Запомни ли го магазинчето къде беше? И е ефтино на всичкото отгоре. Филипе, го запомни хашка. Лев 20 там. Как е мали... Как е мали биту? Супер, бомба! Бомбе! Ба, дема... Ще тъчите нещо от газа? Знам. Ще е с ракия. Това ли бе вършена ракия?